много ваше високо преподобие, отец ректора, уважаеми преподаватели, скъпи семинаристи и приятели и гости. Струпара и фундака на Рождество изпълнили посетителите на паралелния курс и приветстваме на традиционния коледен концерт на Софийската духовна семинария. Знаеш ли, между другото, че имаме много изпълнения за днешния ден? Да, но всяко е по-хубаво. Очертава се концерт с много весело настроение, наближава Рождеството на нашия Спасител Исус Христос и всеки от нас усеща в сърцето си духа на празника. Това е последната вечер, която ние сме заедно, преди да заминем към родните си градове и да празнуваме с приятели и семейство. Нека се насладим на празничната вечер и без повече бавене да дадем начало на нашия коледен концерт. Концертът ще открие хора на Софийската духовна семинария под ръководството на Йорданак Берети. Те ще изпълнят слова на остри глас, кров и огън и творението на Христа. Thank you.
честно изпълнение на нашия хора. Сега ще чуем един от най-популярните и обичани коледни песни Deck the Hall, We Wish You a Merry Christmas и така и Тиха нощ. Те ще бъдат изпяти от ученици от 8, 9, 10 и 11 клас, водени от господин Велико Кирилов. La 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 la
Виктор от 9-ти клас и Тошко от 10-ти, Александър от 11-ти. Летете с дежинки и бийте камбани, че утре е Коледа, празен голям. Белейте се вие, обширни поляни, света да е бял, да е чист като храм. Че в църквата, когато Христос замърнича от своите икони към нашия свят, да види земята на рай, че прилича, небето да сипе над нас благодата. Летете с дежинки, застилвайте всичко, и чувстваме братски, и ловки, и смет, и болки, и скърби в сърцето самичко, да бъде неизбяло, радостно вред. Да няма подбору, да няма породи, купища кални, да няма в душите от звездни следа, да скърби незнайни, да сързи печални, да грея Витлеемската чудната звезда. Загърнати в снежни кожуси дебели, ръхите на Витоша тънат в сън, постлани са вече килимите бели за празника зимен навън. Излизаш да видиш в утрото бяло, какво нарисувал е Бог през нощта, и чуден се чудиш, око не видяло, енида таква с красота. Безкрайна се шири пред теб тишината, и само чешмата тихо шурти, насреща издига бяло планината, и няма от възхита си ти. Срез нощния сняг светът е безбряг, на леки крила долита мъгла. Каква красота раздата света и чувства сърцето, че там в небето на слада красив, творецът е жив. Освен с музика и поезия, ние християните почитаме Христовите празници и като ги изобразяваме на икони и стенописи. За иконографията на Рождество ще ни разкаже Димитър Тидов от 11-ти клас, който подготви своята презентация за Четко Сма. В началото на II век християните са празнували Христовото Рождество. Свети Климент Александрийски посочва 25 декември като ден на раждането на Спасителя. Най-напред Рождество Христово се отбелязвали в Рим през първата половина на IV век. Най-древната запазена служба за Рождество Христово учените отнасят към V век. За първ път този празник се въвежда от Свети Василий Велики в Кесария, а от 378 година започва да се празнува и в Константинопол. От 430 година започнат да го празнуват и в Александрия. Празникът се възприема като потвърждение на истината за въплъщението на Бог Слово, роден на земята в плът, за да спаси човечеството от робството на греха. Това значение се съхранява и в епохата на догматическите спорове за двете природи на Исус Христос, оказва и влияние върху развитието на иконографията на Рождество Христово. Иконографията на Рождество Христово се развива постепенно, както и богослужението за празника. Нейните основни черти се откриват в най-ранния християнски период. Основните източници за иконографията са Свещеното писание и Свещеното предание, а също и някои апокрифни евангелия, като Първоевангелието на Яков. Най-ранните изображения, някои от които виждате на екрана, се отнасят към 3 век и се срещат в катакомбите и на християнските саркофази. В катакомбите на Свети Себастиан са изобразени младенецът, обвит в пелени, вол и осел, магаре, и до тях Божията майка в образа на млада жена, облечена в туника със свободно падащи по раменете коси. Релефите на тези саркофази са подредени последния начин. Младенецът Христос е повит в ясли, вол и осел, пастири и по-рядко Дева Мария. Често в ранно-християнските изображения на Рождество се включва и композиция с поклонението на бурхвите, които се приближават към младенеца по указание на Витлеемската звезда или им поднасят дарове. Ето и отказ от Евангелието. И роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли. В тази същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазиха нощна стража при стадото си. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господня ги осия.
Така започва разказът на евангелист Лука за раждането на Христос. Сцената на Рождество Христово обикновено се изобразява на фона на пещера или под навес, над мястото, където по предание се е родил младенецът. По нареждане на императрица Елена през 4 век е изтигнат храм, като алтарът му е бил поставен точно над самата пещера. Планината, в която обикновено се изобразява пещерата, традиционно се свързва с Богородица, а самата пещера се тълкува като нейната отрова. Пещерата обикновено се изобразяват яслите, в които Мария е положила увития в пелени младенец. Това благовестие дава ангелът на пастирите като доказателство за изпълнение на старозаветното пророчество. Свети Иоанн Златоуст отбелязва, че яслите изобразяват небесния престол, а животните – престоянието на ангелите около престола. Близо до яслите и Христос се изобразяват животните, вол и осел. Традицията свързва тяхното изображение като изпълнение на пророчеството на пророк Исаия. Волът познава стопанина си и оселът яслите на господаря си, но Израил не ме познава, моят народ не ме разбира. Тълкователите на този сюжет са единодушни, че волът е символ на родение в закон на Израил, а оселът е символ на езичниците. И между тях се изобразява божественият младенец, който ги освобождава от ярема. Едните от игото на закона, а другите от поклонението на идолите. Израил е този избран начатък от Старозаветната църква, който ще влезе в църквата на Новия Завет, а за езичниците сега се открива възможност за истинско богопознание. То го взема и Божията майка, с което се подчертава нейното важно място в плана за човешкото спасение. Образът на седящата до яслите света Дева Мария доказва нейното безболезнено раждане, явява се символ на непостижимото действие на Рождество, на тази, която е преди Рождеството Дева и в Рождеството Дева и след Рождеството Дева. На византийските и руските икони обаче обикновено тя се изобразява лежаща, с което се подчертава реалността на самото Рождество и най-вече на Боговъплъщението. Друг важен елемент от композицията на Рождеството е изображението на пастирите. Пастирите, тези кротки и смирени души, първи от всички хора са узнали за Рождеството на Спасителя. Самият Христос, казвайки за себе си, аз съм добрият пастир, издига образа на пастира на висота. Овчарите в изображенията на Рождество Христово изразяват неописуем детски възторг и упование в чудото, на което са способни само чистите по сърце и бедните духом. Обикновено те се рисуват по двама или трима, а на тях ангелите благовестят. Често пъти един от овчарите се изобразява свирещ на инструмент, като този мотив в иконата има съвсем конкретен смисъл. Изкуството чрез музиката и пеенето и науката чрез учените мъдреци принасят на Бога слава, като възпяват Богомладенеца и му се покланят. Неуките пастири, първи от целия израелски народ, били удостоени да станат свидетели на рождението на Месията и да бъдат начатък на църквата. Важно място заемат и вулфите, това са езически учени, които са придобили човешката мъдрост на своето време и имат достъпно познание за Божията премъдрост. Преданието посочва, че вулфите са били трима персийски царе, учили при пророк Валаам, на който той е наредил да следят за появата на нова звезда на небето, звездата на Яков. И тъй като те търсили на небето и на земята само истината, не се справили пред никакви обстоятелства, докато не им се явил във вид на звезда благовестието за Сина Божий, Христос, който е пътят и истината и животът, известил своето рождество и на езичниците. Дошлите да се поклонят на Спасителя на света, източни царе, представляват начатък на църквата сред езичниците. Изображението на вулфите обикновено съответства на човешката възраст. Старец, зрял мъж и младеж. По този начин се подчертава, че откровението се дава на хората, независимо от тяхната възраст и жизнен опит. Вулфите също така принасят на Бога и дарове – злато, ливан и смирна, т.е. своята наука, любов и послушание, според тълкуването на Свети Иоанн Златоуст. На върха на композицията на иконата се вижда сегмент от небето и изображение на звезда, от която понякога изхожда лъч. Често вниманието на няколко групи персонажи в изображението на Рождество се оказва съсредоточено върху звездата.
Тя е пътя Покървателят към Христос на вълхвите, на нея се удивляват пастирите, около нея се рослоят ангелите. По този начин звездата се определя като централната ос на композицията, а лъчът, падащ върху ястията на младенеца, показва главното чудо в този момент. Рождението на съществуващия преди всички векове, на полагането в ясла на необятния, на повиването в пелени на този, който покрива небето с облаци. Според свети Лазар от Луст, звездата не е просто физическо явление, но особена разумна ангелска сила. Звездата е тълкувана и като Светия Дух. Според Евангелието от Матей, звездата е водила вълхвите към родения Спасител и останала над мястото, където бил младенецът. В горната част на композицията е представено ангелското воинство, славословещо и пеещо. Слава в висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение. Ангелите учат и пастирите да пеят с тях, така и всички хора да възпяват с песни Бога. Това съвместно пение се припомня по време на Светата литургия, когато псалтите пеят ангелската песен «Свят, свят, свят е Господ Саваот» и се уподобяват в чина на ангелската иерархия и тогава действително се оказва, че небето е слязло на земята благодарение на пришествието на Бога в път. В иконата на Рождество Христово, благодъхновената ръка на иконописеца умело е вплела разказите на евангелистите за раждането на Спасителя и светоотеческото предание. Докато съзерцаваме свещените образи, изписани на дъската, може би неусетно благословието в багрена ни просвещава, за да ни се открие чрез него тайната на благовъплощението. Благодаря за вниманието. Седната ни в Северна Македония, нашите съученици Филип, Илия и Йоан Петър ще изпеят коледарската песен «Вечни от Бог». Все.
Покани на сцената учениците от 8 клас Йоан Петър и Николай, които ще изпеят латински хим Гаудите Жалбике за българския превод. Благодарим на госпожа Димова. Ba-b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 a
I play my drum for pa pa. Но вечно е, що в ету ночь открилась, несъкрушима временно пано, и слово вновь в душе твоей родилось, рожденное под яснами давно.
Да, с нами Бог, не там шатре лазурно, не за пределами безчисленик миров, не в злом огне и не в дихание бурном, и не в уснувшей памети веков. Он здесь теперь, сред суеты и случайной, в потоке мутном, жизненных тревог, владеешь ты всерадостной тайной, бессильно зло, мы вечной, с нами Бог. Нека се разсладим на изпълнението на Иоанн от 11 клас. Ще ви този една преглътия на Йоанн Себастин Клас.
mindful that imagine the battle king of bones in hallelujah. Aquellos corrió por mi padre, mi Dios de ti.
Yeah.
Песента «Кой уши байряка»? Ще остане някак шоу.
но и положиха много голямо старание да се подготвят за концерта, да ви представят това, което от сърце, дали е било по най-съвършения начин, не може да кажем, но поне беше наистина от сърце, с голямо желание и голямо старание. Пред коледните, пред рождественските така празници ви пожелавам Христос да се роди във всяко едно сърце, да го задържим задълго, да не го прогонваме чрез лошите си дела. Пожелавам ви с голяма част, може би няма да се видим до новата година. Пожелавам ви една благословена, благодатна нова година, радостна и щастлива. На децата да изкарат своята ваканция радостни, спокойни, щастливи, да могат да си отпочинат, най-вече от мен. След това отпочинали, доволни, спокойни и радостни, да дойдат да завършат първия срок и цялата учебна година и надявам се да може с нови сили да ви подготвиме и още такива празници, с които да бъдем заедно в радостта, като православни християни, с едно сърце и с една душа, всички да може да славиме Бога и да се радваме, разбира се, на нашите деца, защото изключително много се нуждаем от духовна подкрепа, много се нуждаем от това да бъдем всички заедно, много се нуждаем от това да получим радост и най-вече тази радост да бъде духовна, защото много пъти се оплитаме от материалните и финансови търсения, щения, трудности, които имаме, разбира се, неизменно, но най-вече и най-важното е да бъдем всички заедно и да бъдем всички заедно в Христа, защото Господ е казал, че там, където са събрани двама или трима в Негово име, там и Той самия е посред тях.
Така че аз съм сигурен, че и тази вечер ние сме събрани в име Христово, в името на това нашите деца да просперират, да растат добри православни християни и добри граждани на нашата държава. Благодаря на всички вас, благодаря на дядо Герасим, който в своите трудове така успя да бъде с нас, за да може с неговия богослов да изпълним всичко това, което се потрудиха нашите деца. И за много и благодатни години, изключително много ви благодаря на всички вас, които успяхте да отделите от вашето време да бъдете. Благодарствено е и мирно е житие, здраве жи спасение, всем благое поспешение, подаш Господи, святейшему отцу нашему, Неофиту патриарху българскому и митрополиту софийскому, святейшему българскому синоду, преосвещеному епископу Герасиму Мелнишкому, високопреподобному отцу нашему Пахомию, правителствующему секрету и христолюбивое воинство, всем православным христианам, всем зде присутствующих и молящихся с нами, всем зде празднующих праздник сей, всем зде учащих и учащихся, и сохрани их на многое лето. Thank you.